Продължават скандалите около ремонта на площад Йордан Радичков в Берковица. Днес Държавна приемателна комисия направи последна инспекция преди да стане ясно дали в крайна сметка обновения площад ще получи акт 16. Ремонтът започна през март миналата година с държавно финансиране за малко над 1 милион 300 хиляди лева. Днес площада изглежда така. Според властта и фирмата изпълнител проблем няма, но според някои общински съветници в Берковица ситуацията е скандална. Съвсем тихомълком кмета на община Берковица беше успял да си уреди назначаване на държавна приемателна комисия с председател от РДНСК Монтана. Обърнете внимание, РДНСК Монтана, които РДНСК Монтана миналата година, когато бяха сезирани неведнъж от мен и от мои колеги, отговаряха, че всичко с обектът е наред, че няма абсолютно никакъв проблем нито по отношение на документи, нито по отношение на качество, нито по отношение на вложените материали. Впоследствие нямах друг избор и потърсих директно среща с тогавашния министър господин Караджов, който разпореди две внезапни проверки от ДНСК. Бяха връчени две предписания на община Берковица, които общината отказа да изпълни. Само от едното изпълни една много малка част, тези три алеги, които са пречисловени като часовникова такова, бяха пренаредени. Останалото абсолютно нищо. Кмета дори на официално заседание на общински съвет заяви, че няма да прави абсолютно нищо и си чака държавната приемателна комисия. Така месеци и един министър по-късно държавната приемателна комисия пристига в Берковица. Ще ви помоля да застанете отстрани, за да погледаме хубаво цялата камера. Да, няма да ни снимате. Не разрешаваме снимане на съставане на приемателна комисия. Не, аз ще ви ги покажа. Ние сме на центъра, госпожа. Но хубаво, но обекта е на центъра. Ние трябва да си го огледаме. Защо няма ограда? Защо няма ограда, като е на центъра? Има ограда? Не, тя няма ограда. Въпреки упорството на екипа ни, коментар така и не получихме. Нито пък разбрахме какво точно оглеждат. Представителя на общината, кой е? Вие ли? Аз съм. Може ли вие поне да ни кажете някакво приказки? Аз говорих с заместник кметицата, тя ме насочи към вас. Той е член на комисията, в момента не може да ви даде. Ама снимайте и как се държат. Снимайте и как се държат, защото ще се разделят със службите си. Нещо не ми харесва и на мен, често казвам, работата на комисията, защото виждам, че снимат избирателно и не снимат дефектите, а снимат малкото участъци от този, не знам как да го нарека, най-зле изпълнен обект, може би на територията, не на България, на Европа. Те снимат само малките части, които са окей. Отказват да снимат, примерно, нацепеното дъно на фонтана, което се е надуло, отдолу се едно сте го надули с компресор. В същото време Панталеев се среща и с сегашния регионален министър Иван Шишков, за да го запознае със случая. А кметът на Берковица пък завежда дело срещу ДНСК София за липсата на заповед за въпросната проверка. Делото приключи. Има вече решение. Влязло е в сила. Аз че трябва да издадете? Не, че трябва да пуснат заповед, която да дойде да се събере, да каже ще приеме или няма да приеме комисията. И денят е днес. Денът е днес. Така че има работа в 10-дневен срок. Комисията трябва да излезе с решение, ще приеме ли площада или няма да го приеме. Какви са вашите очаквания? Разбира се, че трябва да го приеме. Това са моите очаквания и това са очакванията на гражданите. Всичко е видимо, вижда се площада, допреди няколко дни работеше и шадървана. Сега ми казаха за някакъв пейка, която е извадена в градинката и за някакъв проблем, който се явил на шадървана. Все още имаме строителна фирма, която и като приключи с акт 16, има време, в което ще отговаря, така че мисля, че няма никакъв. Плочките, някои от настилката се вади така с ръце. Това ще бъде обърнато на фирмата и трябва да бъде оправено. Но трябва да знаете, че и ние сме хората, които ходим и вадим плочки, за да се случва това. Какво искате да кажете с това? Каквото исках, го казах. В случай, че ДНСК откаже да приеме площада, комисията ще издаде предписание, което фирмата ще трябва да коригира. Любопитното в случая е как държавата и общината позволяват площада да се ползва от гражданите без акт 16, тъй като по закон на практика площад Йордан Радичков е още в строеж.